дадоха на прокурор още двама нарушители на карантина в Шуменско. Мъж на 55 години от Смядово и 56 годишна жена от Каолиново са били проверени от полицейски служители. Установено е, че двамата не са изпълнили задълженията си да не напускат адресите, на които са поставени под карантина в посочения в предписанието 14-дневен срок, след като са се завърнали от чужбина. Образувани са досъдебни производства. Наказанието, предвидено за такова престъпление, е лишаване от свобода до 5 години и глоба от 10 до 50 000 лева.